Ще минем тук. Чакай. Ела тук. Тук. Айде тук. Опа! Не можахме да се намокрим. Айде, мамо, тук. Заки! Айде, браво! Браво! И се намокри, ела. Така е с тия джипове тук. Като ги мързи да се качат пеша, се качват с джиповете. Това вече е голема мода, големи тарикати. Модерно е вече да си 100-130 кила, да си се наял, да гледаш лошо и винаги да ти е тежко и криво. Да си преял, с една дума да си се уял. И джипката е най-важното. Да катериш. Тук е на 1 час от Германския манастир. Пътя за връх Пачул. Красиво. Страхотна природа. В момента е 3 часа и 7 минути. Ние почваме да си пускаме леко-леко с Заки. Страхотно. Това е Букова гора, страхотна. По пътя през седмицата редко да засечеш някой. Събота и неделя, АТВ-та, моторетки, кой е по-най. Вървя и си мисля за това колко хубава природа имаме и колко е хубаво, че човек може да отиде в планината и да се осамоти, да се откъсне от ежедневието, напрегнатото ежедневие. Замислям се за народите, които са гъсто населени, като Китай, хората как се справят с всичко това нещо, как са нагъчкани на много места и малко народ може да се отпуснат така да го има това нещо като при нас. Обаче ние не го стопанисваме, не го пазиме. Гледам някакви рейнджери, всеки се появяват, държавата бездейства и рано или късно сега, поради това, че няма много работна ръка, ще започнат да идват тук, да изкупуват къщи вече в Европейския съюз. И хората предполагам, че ще се умеят да се възползват от тая красива природа, като ние ни дай само да се мразиме, да завиждаме, защото сме се уяли до безкрайност, брънкане, оплакване, дори да си получиш някаква стока, някаква пратка от някой сайт, пак си недоволен, нещо пак ще намериш да мръднеш. Оправия няма.
Чакай, Заки. Днес ще опитам да направя един по-голем клип. Ако му е интересно некой. Заки само спира да души. Си близне. Малко снежец. Ще не съм взел вода. Но той и двамата нямаме вода. Така че сме се напили за 2 часа. И по пътя има вода, къде да пине. Този път може да се качи от Германския манастир, може от Герман от стената долу на Панчерел. Там е по-трудно, защото той и тук не е много лесно, защото само се катери нагоре, зависи който има опит, не го бърка. Обаче който
няма опит. В смисъл не до опита ми, който няма тренинг. Ще му търсене, но това е прекрасна разходка. Нали, Зак? Заки! Нали, бе? Душичка. Айде напред, напред. Тук има табели, че има ловци. Зависи кога е сезона. Се стреля и опасно. Има предупредителни табелки. Затова Зако тук той винаги е вързан, защото ме е страх много. Ходиме с такива по-светли дрехи да се вижда отдалече. Мечок. Тук го бех изгубил 22 година, точно на Коледа. Се качихме на слизане след 15 минути, като подгони нещо и го изгубихме. Беше страшно. 27 часа го търсихме. Значи, може би над 70 км бехме минали. Аз повече, жена ми слизаше от време на време да се стопли в колата. Имаше тогава ловен сезон точно. Стреля се. Умирам от страх да не го гръмне некой, да го обърка тя за некоя диво животно. И беше доста напрегнато. Търсене. Накрая, благодарение на Бога, го намерихме. Просто търсех до последно. Не ми се... Прибрахме се за 2 часа вкъщи вечерта, защото нямаше луна, беше изключително тъмно, имах един фенер с електрошок и се прибрахме, след към 2 часа се прибрахме с жена ми и 5 часа бехме тук на линия, чакахме така малко да се развидели. Съвсем леко така, даже нямахме и търпение, като тръгнахме през целия ден обиколки. Оттам, от тук, оттам, от тук. И вечерта към 7:30 го намерихме. Той излезе. Викаме. Бехме изгубили надежда. Даже и на работа не ходих, обадих се, че просто докато не го намеря, въобще не мога да мисля за нищо друго. Ето това, магаренце. Айде напред, Заки. Красота. Супер е времето днес. Тук дори няма и вятър, така спокойно. Има коловози големи. Джипове. Те минават и камиони на горското.
Не знам следите точно от какво са, но тук са доста дълбоки. Айде, Зак! Зак тук изостава да си души. Интересно му е. Не смея да го пускам, защото не подгони някое диво животно. А сега е зимата. Ако го изгуба, трябва да виса тук, докато не го намеря. А то след 2 часа ще е тъмно. 5:30, 6 без нещо. Вече ще е тъмно. Така че си го държа вързан. А и той много скача, се бият с мъжките постоянно. Така че няма как. Своенравен, не дава. Всички казват чао, обича, дава да се гали, не лае. Но това е пазач. Лае. Отделно не дава никой друг освен мен и жена ми да го пипне. Веднага тръгнеш и да го погалиш, тръгва да ти налита директно. В смисъл предупреждавате. Предупреждавате, ама сериозно. Той дори и жена ми е хапал. Леко в клипчетата то се вижда някой път. Красота. Това там е Витоша, единия край, десния от Каблюлин. Днеска не мислех изобщо да идвам тук. Просто съвсем случайно. Не знам и аз как става така. Така ми хрумна. Първо на едно место щехме да ходим, после на второ и накрая на трето. По някой път се замислям, викам, плановете се променят. И тук искам да ви покажа какви, не знам дали ще се види, какви изключително големи дълбоки дири от чипли. Камион ли е и аз? Не, това са джипове, не макар да е камион. Те камионите са по-широки. Гледайте тук какво става. Тук е офроуд път. Офроуд. Гледайте. Ако не са тия джипове, си минаваш спокойно, обаче минават скарали, разровили. Кой е по-най? Вижте ни, ние можем. Сега ще ви покажа и табелка. Табелка, защото трябва да го знаете това, ако идвате в този район. Ето го. Така че
Табели има. И ако някой се случи някакъв инцидент с него, предполагам, тези табели, ето ги и тук табелите, те са същите. Това е пазете горите от пожар. В района се ловува, използва се огнестрелно оръжие. Движението на хората в района е опасно за здравето. Аз не знам дали някой ти дава право да се качиш и да гърмиш. И то тук до близо до населени места. Хората излизат да се разхождат. Събота и неделя е лудница. Служили някакви отцепки и си пучат. Ако те гръмне някой, няма, ние сме написали табели, няма да проблеми. Институциите и на техни има много зор. Защото тук е готино да си ловджия близо до населеното место, да гръбнеш нещо и да ходите да се напиете. Дружно. Ей така за спорт, да ви няма при жените, да ви намилат на главите. Аз съм ловец. А всички тия ловци, организации трябва да се обединят, освен да се отстрелват дивеч, когато се размножат много. Отделно, според мен, трябва да се помага за тия кученца, където са по бездомните, да се нахранат, да се помага и на тех, а не всеки се прави на отворен, че му пречат. Котки, кучета, на всеки нещо му пречи. Всеки нещо му пречи. Пречат им животните. То какво е виновно, че се е родил? Какво е виновно, че се е родил и иска да живее? Даже някои се сърдат на входовете, ако им сложиш храна, се сърдат. Не стига, че не слагат, ами ги е яд. Яд ги е, че си служил. Аз много пъти съм казвал, като не обичаш животните, поне не пречи и не им прави лошо. Тук вече е малко повече надолу слизаме и става калищак, но пак е добре да се върви. Хубаво, ако се качва този маршрут, да си вземеш някакъв плод, да си вземеш един сандвич, водичка. Ама аз винаги съм така. Такива маршрути, 2-3 часа, 4, не взимам ни вода, нищо. Нито пия, нито нищо. Катера и толкова. Ето и тук е една табелка. Тук вече, внимание, води се сеч. Хората има такава санитарна сеч, което е нужно от нея, защото иначе става страшно. И до нашия напред си върви. Тук надолу е вече, ако искате,
да отидете за Герман, за езерото Панчарево. От тук е пътя. От тук може, а ние сега ще спуснем надолу към Германския манастир. Това долу е Панчарево. Не знам какво се вижда, дали хубаво се вижда. Пазете горите от пожари. И ние с Зако спускаме от тук надолу към Германския манастир. Тук става малко по... Обичам тези места, идвам, обаче задължително или да е сухо, не много сухо, ама да не е супер кално, или да има сняг, иначе става страшно. Става страшно. Трябва да си взема обувки 4x4. Трябва да се внимава, че е хлъзгаво. И особено се спуска, защото Зако дърпа силно резко някой път. Той винаги като се спускаме надолу дърпа, не го интересува, че е лед или нещо. Той си дърпа. Айде, Заки. Тук е събота и неделя, катерат с колите. Яко. Но трябва да си тук с хубави гуми, защото не е за подценявана обстановката. Особено сега лед, киша. Тук надолу е стръмно. Ето тук е залетено. Не там, Заки. Не там, Заки. Какво търсиш там? Айде, айде. Айде, ма. А сам. Напред. Гледай да не дръпнеш тук по блакецовете на тавана. Това долу е София. Тук пътя е планински. Малко по-надолу вече почва бетон. Здрав бетон. Това направим по времето на комунизма. Здрав бетон, който държи десетилетия. Много материал е. Хвърлен, обаче пътя е много готин. И се като всеко хубаво нещо, пак повтарям, щом има бетон, значи ти трябва да се качиш догоре с колата. Така да се качиш, направо ако може да кацнеш на някой връх,
И да кажеш, ето ме, какъв съм убавец или каква съм убавица. Хубавец, да те видят всички. Ми качи се пеша, ходи, изкарай си енергията малко, наслади се на природата. Значи много е важно да минават такива хора покрай тебе с колите и постоянно да те опушват. И те едни такива дърти дизели пошляват, след тях смърди, 5 минути не мога да се изчисти въздух. Ай, тук изгря така хубаво слънчице. Много приятно. Създава настроение. Заки е доволен. Доволен е Заки. Айде, Заки. Тук стопи ли се времето, предполагам, че утре и вече други ден натам няма да може да се... Не е приятно да се идва тук. В смисъл, че много кал и който не обича да гази в калта е неприятно. А който обича, за него е добре. До тук задължително се идва с кола. Задължително идват. Погледнат и повечето се спуснат надолу. Аз не знам какво мислят, че ще открият тук, като се качат до тук. Гледат, качват се и се спускат надолу. Така недоволни. Като че ли очаква да намери тук кафе, лавка, нещо да се наяде, пици, дюнери. Най-хубавото вече и най-модерното е дюнер. Да имаш BMW, да вземеш гаджето, да го заведеш да седете по един дюнер. Това вече е голема работа. Не да заведеш на някой хубав ресторант, да стиснеш някой лев, да похарчиш за достоинство, да почерпиш мацката, ами тук да я заведеш на дюнерите, на пазара, където вечерта, като минеш покрай тия дюнери пълно с мишоци вътре и плъхове, обаче е до мода. Тук надолу е бетона. Тези джипове и коли, къде ви ги показах, те са си магистрални джипове. Те не ходят нагоре да роват, са оффроуд. И това онзи ден го видях с камъните. Видях го, реших и аз да направя.
Ето го, моето, ето го другото. Заки, айде. Заки само... Ето тук се свлича от пръста. Айде, Заки. Айде напред. А това отпред. Далечината е върх Мурдаш. Там ми е мерак да отидем с жена ми. Некой ден. Изак. Това път през седмицата е спокоен. Въпреки че сега доста коли минаха и надолу и нагоре, като се катери. Общо взето през седмицата е спокоен. Слънче се грее, настроението се дигна. Слънче се е слабно. Място. Тук. Тук е Зак. Чакай, Зак. Място. Идва кола. Тук вече е дъб, според мен е гората, дъбова. Има и мук, и дъб. И вече отдолу са борове. Така на този симфон небесен колко красиво изглеждат. Само че внимавам, че Заки дърпа. Тук ако се хвърля на тази киша, чакай, Зак! Така. Тук вече се вижда София. Тук са изсипали един бетон от много години. Това вече е София. Долу. Заки. Тук е Зако. През цялото време дърпа. Сега се поспря леко. Пътя е лед. Винаги, когато се спускате така, трябва да се ослушвате,
Защото и да сте на штрек. Защото не знаете този шофьор, който се спуска отдолу, какъв опит има, колко треви е изпушил, дали не е изпил някоя ракийка да се е качил така да се направи на мъж. Затова винаги с повишено внимание, особено и с кученце, така не да го пуснете без повод, да си вървите небрежно, защото винаги човек трябва да е на штрек, ако иска поне малко от малко да предотврати някои неща. Това е като на пешеходните пътеки. Минаваш без да гледаш, говориш си по телефона, ама минаваш и знаеш, че имаш право, това е добре, имаш право. Обаче този човек дали къде трябва да ти спре, огледай се, бъди сигурен, че ще спре и минавай тогава. Откъде знаеш? Той може да е пиян, може да му откажат спирачките. Виждате, има хора, които карат автоматици, вместо да натисне спирачката, натисне газта. Така че човек трябва да бъде с повишено внимание. Него Зако продължава да си дърпа. Тук е отдолу е лед. Обаче него не го интересува това. Дъшичката ми златна. Тук е бетон отдолу, не се вижда. Направен на участъци по 2-3 метра, по 2-3 метра. Здрав път. Така ще кара докато може и от тук нататък друг не верам да инвестира някакви пари да го прави. Въпреки че съм забелязал, че в природата тръгнат ли да го подобрят нещо, да го направят, става лудница от хора, да се качи горе, да си запали скари, да си мързелува, да цапа, да фърля буклуци след него. Много пъти правят и пожари. Тук специално за този район не, но сме свидетели на такива неща. Най-хубаво в природата човек да се качи пеша с приятел, приятелка, да си разходи домашен любимец, ако има, на спокойствие, да се зареди в планината, да слезне, да се качи на колата, да я остави възможно най-ниската част, да слезне и да се прибере. Ето тук вече се виждат бетоновите участъци от пътя. Вятъра се усили. Мръсне. Нашата разходка с Зако е почти в своя край.
Това долу е Германския манастир. Заобиколен. От тази прекрасна гледка. Вижте какъв прекрасен стар дъб, не знам на колко години е. Сигурно още от времето на турско робство. Германския манастир. Като намерихме Зако, жена ми още един гобрен, Казанската Света Богородичка. Дойдехме да я дариме на манастира. Идвахме да се молиме за него и като го намерихме, просто от благодарност дойдехме, подарихме на манастира. За здраве на Зако и на мене, на семейството ми. Заки, тук ще се намокриме май повече. Повече ти.